София, верно, че е пораснала, но София никога не е била така. Никога не е била така София. Аз съм роден в София, майка ми е родена. Коренях софиянец съм. Това нещо никога не е било. Никога не е било. Чешмите течеха в улицата. Имаше ли градинка без чешма? И да тече вода нон-стоп денонощно. Сега не може да напълним езерото пред Аряна. За съжаление, така си спомням и за самата кръчма. Че беше хубаво и беше хубаво. Сега какво нищо не. И там нищо. Всичко е отвратително. И човек наистина се замисля, дали е нормално или има нещо. И предполагам, че нещо има. И това нещо не е природата. Просто има природно надарени хора да правят разни далавери. Така е. За всичко е така. Аз доколкото знам, тази чешма ще бъде от камък направен, от гранит. Проектът е на Руси Дондаков и в момента я правят чешмата. Така поне знае. И те некъде наоколо я правят. Но точно къде, не знае. Може би тук в тия бараки разбрах. В долината на Юкон. Чел ли си разкази на Джек Лондон? Значи показва частето. Това не бе това. Аз ли се бачкам? Ти ще бачкаш? Това е 26 тона тежи чешмата. А пък като кубици е някъде към 21 кубик. Да. Значи човешка фигура е до тук. Най-хубавата чешма. Както ватмана бачка, така бачкам и аз. Каквото е ползата от него, такава е от мен. Да, обаче това остава. Времето ще каже. Так. Ние сме занаячии хора, това не е разлика. Няма така да ме снимаш. Бяла риза. Ако с бяла риза няма и да ме пусне. Хубаво ще дойдеш, като има буря. Виж какви сухи тополи падат. Събота как се беше? Събота, гледай каква топола се смъкна. Обаче път дърва за печката. Тя сега не се вижда каква печка има. Гледай какъв комин има от кофа за буклук, видиш? Ама не се вижда. И четирте тополи са сухи. И като ги наклони вятъра, е така на половината. И таков, и викам, Господи, ще падне върху навеса. А тъмън правя ореолчето на Светия Георги. Аз сваля го на по-нисък план. И към 3 часа и избягах, защото не виждам кога ще падне. И си тръгнах, защото беше страх да не падне върху навеса. Имам един случай, една джамия се качих да реставрирам, един прозорец, външен, който се оказа, нали, отдолу като го гледаш така, обаче, като се качи горе, това е 3 метра. И за да се качи имаше скеля. В момента, в който се качих, и почна едно земетресение. Мисля, че 89-та година. На джамия за първи път се качвам, реставраторска работа. Земетресение върху скелет. И като погледнах и минарето, значи онова като че ли падаше така върху мен. И тук по същия начин така метичен страх изпитах от това, тъмън почнах ореола
Да свалям. Нали, той релеф е една плановина, 4-5 плана. Това всъщност е Свети Георги. Да, тъмън взех да свалям планчето на орела и взеха да пукат тополите. И си тръгнах 3 часа си отиде. Абе, какво чувстваш, като гледаш всички тези хора? То много тъжна работа, като ги гледаш, как се редат за вода на... Това е общия за всички животи. Така даже аз и затова си продадах и колата. Защото да идвам да правя тук чешмата с Volkswagen Passat. И го продах. Сега ми е хубаво с трамвая. Така с хората ми речат на ехни, на супи. Човек, затова си продадах и таксето. Аз съм по-свободен. По-нечист. Кога ще свършиш чешмата? Май месец. На 6 май ще открия. Тя едновременно се прави и тук и горе на кариерата, където има машини, има пистолет. Между има монолити, да кажем, този, който носи чучурите, той е монолит 1,46 е широк, на 95 така. Той е близо 2 тона и половина. Огромен кар. И без машина не може. Колко А искаш да всяки трае да- тази чешма? Колко искаш да живееш? Тя ще наживее всички ни. Гранит. Цялата е гранит. Колко Няма живота на гранит? никъде вътре. Всичко е на суха сглобка. Какво човешки живот за гранита е като искриш нощта, а? Че сложна метафората е. Колко живота има Като гранита? стихотворение на Пастернак. така. Колко живота има гранита? Ами, Що в гранит го много правиш? така е Що в гранит го правиш? на Гарсия Лорка има едно стихче от една от поемите му за камъка, където казва: камъкът е място, където сиви вълци вият и гният скелети на чучулики. А водата какво е? Тя водата винаги се обича с камък. Абе, Водата само е скута. сигурно най-нормално нещо в водата. Пие се, тя е живот човешки. Така, сигурно има много да се каже за водата, но поетесите, къде пишат за горски поточите и овчарчета. Аз ми харесва това, че ще пият хората вода от нея. Нищо друго. Така и целият ми труд е точно както на ватмана, както на шофьора на рейса. Така старая се максимално да съм дисциплиниран и съвестен. Та чешма има ли име? На някой от твоите деца няма ли да я наречеш? Нещо вгради ли си женско в тази чешма? Ти страшна интуиция имаш. Действително тя е светийка. Главицата и ще направя с женска чувствителност. Даже и кончето е женско. Той е с дребна предничка. Но задничката му по-голяма. Тук е дребно отпред. Цялото ще го направя така с женска чувствителност, защото мисля, че следващия век ще бъде женски. Като че ли няма спасение за цивилизацията без наместа на умни жени. Това интуитивно усещане, защото така като че ли се изморих от бодигардове, от така последствията от мъжката сила. Така виждаше навсякъде. Даже имам чувство, че цялата цивилизация се самоповръща. А чешма като какво е в живота ти? Не знам така, стъпалци има. Дали е надолу или нагоре, не мога да ти кажа. По стълбичката, на къде върви, не знам. Но наистина, повярвай ми, така не мисля, че правя нещо изключително. Така, като и погледна нея хора,
и като си представя, че ще им е по-удобно. А най-искрено ти казвам, радвам се за децата, че ще има такава чешма. Но хубаво да си има в детството човек чешма. Такова детенце, дето си отива на училище сутрин в тъмното, особено зимата, и студено, и тъмно, и изгушени, пък така да му седи една чешма, минава покрай чешмата за училище. Че ли, така спомням, когато дойдох за първи път в София от Бургас, и помня какво силно впечатление ми направи онази до Света София. Едно малко конниче има. Пак Свети Георги убива змей. Триизмерна скулптурка. Така мисля, че от цялото ми детство е една чешма си. Когато правих онази Петричката чешма, прегледах една книга. Кога я направи? 83-та година. По поръчка на Пимен, на владиката Пимен. Тя е с 3 релефа. Какво изпита, като потече водата? Сега ме питаш за неща, които сигурно като взема да умирам ще се спомня. Първо, като преди да я пуснем чешмата, те бяха 4-5 души водопроводчици. И салати, ръки, и всичко подготвихме, защото гласа на чешмата. А то тихо манастирче, това е подножието на Беласица. На 6 км от Петрич. И вързана чешмата, нали, сега първо гласа ще чуеме. Петече чура, не се знае кой как ще потече, трябва да се регулира. И един дядо имаше там овчар, който така му викам, харесва ли ти чешмата? И той вика, вика, що се направи се обало. Как? И той не гледа, важното е, че е направена така. Ама вика, направил си плитки коритата. И вика, няма да е хубав гласа. Към защо бе? Вика, трябва да е с 3 пръста по-дълбоко, отколкото е широко корито. Вика, аз го видях, че твоето е почти равно. И спряхме и една седмица ги свалих с още 3 пръста коритата. Това беше Варовик, бял камък, Врачански. И пак по същия начин. Салатата, ракиите, наляли сме чашите и он е завъртя крана. И като ручило на гайда така. И като ми потекаха сълзите, не мога да спра. А той е настройва като орган така. Понеже абсолютна тишина. Едно манастирче, дето баба Ванка ги праща там болни хора. Намирал съм, понеже ние спяхме в манастирчето, намирал съм хора така полуумрели, облегнати на църквата и цялата църква обита с червени конци. Той извор, тя ги пращаше да си наливат вода. Като да откриват чешмата, дойде да я освещава гръцкия патриарх. По случай храмовия празник. И сега владиката Пимен вика, къде е майстора? Майстора... И аз така настрани, обаче хората ми избутаха там. Пак той ръси с китката и пак като ми потекаха сълзите, не мога да спра. И съм му благодарен на този човек, че взема котлето и ми го плисна в лицето, за да ми скрие сълзите. И така ми фанал ми ръката и вика, златни ръце ми това. От това се разплака, от тези златни ръце. Но ми облями лицето, за да не ми се виждат сълзите. Съм му благодарен. Мъдър човек. Тези хора са задължителни за този свят, разбираш? Те носят света.
Българския скулптор. Защото, гледай го, той си изпипва работата така, като майстор си изпипва работата. А докато я правиш, не я ли обичаш? Обичам си нанеса. Тук като в разказ на Джек Лондон. Как света навънка, пък ние с хадърчето тук. Ама знаеш какво, Томето не направи добре, че не отидахте при тая кметичка, която е повода да се направи тая чешма. Знаеш ли как си събра парите това момиче за да си направи чешма на извора? Студено ли? Да запази характера на българските икони. Гранитно да седи. Да, материалът да се запаси. Да, защото иначе като го... Ако го полираш, Ти му взимаш силата. Тя ще стане красива самата икона, нали? Ако е полиран гранита, ама камъка му взет силата. Ще не го отрепеш камъка, а да си му оставиш силата. Защото танк да мине върху паве и само бяла следичка му остава. А пак тука... Абе, ти не замръзвал. Ужас, как да се усмихна, не ми до смях. Господин Янчулев така преминава живота. Едни мъже правят чешми и остават в спомените на хората, може би по-дълго, отколкото гранита, а други се срутват в позора. Аз подозирам, че вие сте тръгнали с много благородни намерения, но ще останете с позора единствено.
предполагам, че някъде проистеглиш. Всяко едно деталче. Аз да го доведа да го включа.